И понеже тук не сме само за интелектуалничене, а и вчера се смяхме като мазни почина на е, ета игра, а, падна ни се на много добра карта. Няма по-добре изхарчени пари от тези дадени за тегли. Ммм... барок. Каква случайност? Да видим и другите отговори. Корупция. Верен отговор. И. Мазна чалга. Uh -huh. И към епизода напред. In rain. In rain. In rain. In rain. Здравейте, милини мисловни капацитети, фенове на естетиката и добрия сторителинг! В днешния епизод сме тук, за да ви разкажем за една рана на а, родната архитектурна сцена. Това, което наричаме мутро-барок. А, но тук сме не просто да усмеем, а за да разберем какво я е причинило, да дадем контекст на това защо скоро може да не хване коричка тая рана. И разбира се най-вече да ви дадем един смислен ентертеймент, а и малко стръвчица за разговорите на маса, въпреки че масите свършиха. Така, след това сложно встъпление, упростявам за тези като мен. Ще си говорим за мутро барок, както вече Елена каза, за наследството на незрялата ни демокрация и акнето върху лицата на градовете ни. Но най-важното е, че и ние, а надяваме се и вие, се учим да бъдем по-малко сноби и повече доста широко скроени хора, които да търсят причинно следствените връзки, а не просто да критикуват и заклеймяват. Това да, има достатъчно в трет с критикуването и закле... А, Там а, нещата ги правиме по-набързо, ги шляпаме по-набързо, тук ги готвиме на бавен огън. А, беше ми хрумнало да разкажа за Мутро Барока още преди няколко години, когато всъщност исках, между другото, да правя един фотопроект а, с а, такива разни интериори, а, с с, как се казваш, тези типичните мутробаровски. А... Фарейски? А, е. Да, точно, точно, с едни такива, като... Абе, както и да е, много завъртяни неща. Мартина Денева да напише да. в тире Венкова, да. Може да напише в коментарите, какво точно има пред Вителена. Точно така, но ам, всъщност... Това, което ми хвана преди години вниманието беше, че в The Monocle, подкаста на The Monocle, Section D, което е Section Design, се говореше за мутро барока, като течение на архитектурата вече съвсем си е получило, така да се каже, своят своя лиценз абсолютно. Та си казах, хайде, време е Гранд Балкан да поговори за това влияние вече архитектурно. Що монокъл могат, какво ни спира и нас. Аз пък нещо друго си мисля. Да не би така да си се вдъхновила защото умишлено се опитваш да прикриеш от миналото си някоя срамна, срамна фазичка, а, където си се прихласвала тайничко, и а по версаче принтове, и я по разни мраморни бани, mm -hmm. ия по шкарски работи. Нещо купонче с по-народни ритми. А, не знам за миналото, но още в настоящето ми попаднах на една чалготека в Казълмък. На една чалготека в Казълмък. Както и да е, това да не занимаваме Драгите зрители Ще си призная, че съм била на концерт на Десислава И а, да се свършва вече А пък и, както казваше, Баба ми, прекален светец и богу не е драг Прекален интелектуалец, още по-малко Особено да, за феновете си Да, абсолютно Трябва да имаме по едно такова тъмно петно В миналото си, че да има за какво да ни плюят Всичко ще си спеш И все пак по-добре Десислава отколкото концерт на Сани и Панко дори не знам за какво говориш. Yes. <laughs> а, но, а, ще го замаскираме това като а, някаква такава удобна... Не знам какво ще го замаскираме. Като нищо няма го маскираме. Тук сме... Давай, пляскай Давай, го пляскаме го на маста Мутро барока да се почва. А, аз съм. Да. Я кажи ти, <laughs> коя сграда... А... Ти е любим представител на Мутробарока? Елена. А, камелия. А, ми, ми представител на Мутро Барока е а, една сграда, която окълпази общо взето ми, а, любимата ми смокиня. Едно време ходи, бях аз а, такъв битник, ходих на смокиня с палатки. А, това е до Созопо, който не знаете. Green Life. Има ли такива? А, какви? Които не знаят къде е смокиня. Да да знам. Ами то вече е много модерно. Еми, да, какво тъ... се случи? GreenLife разказаха на играта на смокиновата горичка и направиха едни хотели а, точно в неокласически мутробарокски стил, като по учебник. Какво се случва? Едни хора, дето най-вероятно, парат едни пари, получават едни подписи от точно едни архитекти, съкътяват природата и правят едни сгради, които много-много искат да бъдат съвремени и тотално извън, извън, рамките на социалистическото ни минало. Абсолютна класика. А, много са шик. Между другото, руснаците обожават Green Life. Има причина. Просто има една такава ам, помпозност, а, помпозност. Те са едни фрески, едни такива а, сводове. С... Абе, удара от. Има деца, вика детайл. Да, това е моята любима пред, а, представителка на, на мутро Барока. Ти имаше си си сграда такава? Разбира се, тя също е частично. Тя е на, на двете краища в България. И, и на морето има представители, и в столицата а, така. има То, така, представители. Окалпази е хубаво на да се направи. Да, за равномерно. феновете на Елена, а, от нейният речник думата окалпази означава окипази. Но това така е. Ли? Да, но това е. Това е. <laughs> твърде пикторална. Твърде О, Калпази, защото си Калпазанин. Добре, става. Важи. Да. Ай, стискаме, стискаме си ръката. ръката. Така, аз обожавам творчеството на Ветко Арабаджиев. <laughs> а, той така с размах се е развихрил на Елените и в бившия Кемпински хотел Зогравски, днешен Маринела, мисля много. Ярък представител на блестящият Мутробарок. барок Ще те вземате е така стая одежда. О, сто mm -hmm. В мегами особено. Та мутро-барока, както го наричат а, в а, Section D, в The Monocle, мутро-барока си има има и се казва мафия-барок от английски. Защо ли? А, да. Сега ще разберем знам, защо. Брат. <laughs> Аде! Да, ако трябва да цитираме архитект Георги Бакалов, който е бил председател на Съюза на архитектите в България повече от 10 години, преди 10 години, мутробарокът е чалгата ни и това е нашата реалност. А знаеш как започва чалга културата в България? Ами как? Светена си. Личи си, пада Берлинската стена и вместо а, да побързаме по-към Запада, така, ние се ориентираме по-към близкия. Да, не към mm -hmm. далечния, към близкия, и вместо а, да станем а, наследници на децата на цветята, така малко LSD да хапнем mm -hmm. и да вдигаме любовни лозунги, а, ние решаваме да заложим на тигровия леопардов десен, малко птици бели и куршуми, по-югославски, както се казва. То се бил че... в югославския режим като цяло. общо взето малко по-лаш в сравнение с нашия Тошов. Ама така де. Та, да. и също като причалгата, архитектурата ни в началото на 90-те иска да щупи оковите на социализма и на това свое минало и да си прави общо взето каквото си поиска. Да, обаче те правилата са хубаво нещо и съществуват поради някаква причина, особено в архитектурата. За сметка на това, ам, а така се случва, че когато щупват с това социалистическо минало, общо взето остават без кохерентна система и някакви ясни направления за това как се прави една сграда. Мутробарокът е течение повлияно от абсолютното отхвърляне на миналото. В обобщение, как се ражда това гениално беге творение? През 90-те много голяма част от архитектурния стил се води от вкуса на богатите клиенти, които са директно свързани с българската мафия и архитектите усещат, че възможността да повлияят на дизайна и естетските решения намалява право пропорционално на мястото им в социалната иерархия. Така става, че общо взето да си архитект нямаш много-много думата за това, що е въобще естетическата дума, Та да виждаме в един момент такива представители навсякъде. Сградите се характеризират с една напереност, разточителност, вложени са най-скъпите материали и още има един такъв нескрит зов, апел да бъдат супер In your face. Или, още казвам, забелязани. Така, малко Лас-Вегас по-балкански, с отказ да се асоциираш в определен стил или, както се казва, all-in. Mm -hmm. Щото, щопа не. Еми, защото изведнъж а, имаме една а, ранна демокрация, трябва да се освояват нещата, въобще да пораснем бързо. И всъщност, а, течението, макар и да е с БГ е происход, все пак... А, не сме измислили топа от а, вода. Споделя една сходна естетика с а, друго, други бързо развиващи се мегаполиси от източна Европа, от Близкия изток и от Азия. Някои молове, с които си прилича. Така че не е напълно а, мафия барок, мутробарок, а само наша си приумица. Така колкото е кич, мутробарок е един а, зле оркестриран опит да направим една постмодерна. Модернистична архитектура. За съжаление, това от освобождението все трябва нещо да наваксваме ние. Не, не, не е било лесно. По-лошото от това, че трябва да наваксваме, че го правим вместо с професионален ноу-хау, да се допитаме така до авторитетите. При нас е малко. Какво беше? Ум царува, ум падки пасе. Ум рубува, ум падки ум пасе. Е, ум падки пасе. А, ли, парата, парата е царица, та а, този стилистически излишък. Още казано, кич по нашите ширини е начин да се демонстрира потенциал, който е такъв покупателен потенциал. Защото като имаш пари, може да си позволиш много. Като може да си позволиш много искаш и всички, искаш всички да го видят. Абе малко толкова много вече се вкарах темата, че имам чувство, че ще ми се подпали езика от бързане. Има какво да се говори. В един момент това криво разбрано схващане на едно за едно колективно по-добро бъдеще, докарва до това а, да се получи то архитект, тази архитектурна нелепица. И докато ня, много от българите също не харесват този стил, за планиорите на... А, има и такива, дето си много окей. Та да, а, представи си как се чувстват хората, които трябва да планират градската среда, а въобще... А, архитектурните капацитети, когато виждат какво се случва с градовете им. Общо заето в един момент това да си архитект, гласът ти става глас по стиня, но пък ти трябва да си сложиш подписа някъде и работата, защото има да храниш семейство. Между другото на мен Асен ми е разказвал доста, защото неговите родители също са архитекти. А, всичко е било много окей okay до а, идването на царя, това ще го разберем малко по-нататък в историята. Да, но както и да е, част от, от историята и в момента просто. Всичко е плетено с политика da, и, и влияние. Както винаги. Да. домовете да, на новобогатащите, които често се строят върху обществена земя М и целят изненада. да привличат погледи, понякога са завършени носталгично, напомняйки на швейцарски шалета с дървени гради и мазилка с конзолни втори етажи. А такива домове маскират модерни елементи, като отцветено стъкло, с исторически стилове и често са построени с мащаб, който архитектите оценяват като напълно ненужен. Моторбарокът е своеобразно историческо объркване с една важна цел – да различи новите домове от социалистическия модернизъм и да сигнализира промяната в економическата власт от номенклатура към първенющината на новата ера. Това обаче е само една от гледните точки. А, не всички са на мнение, че мутробарокът е тотал ощета. Тук сме и прокурори, и адвокати, затова ето я и другата гледна точка. Стилът, макар и предизвикващ полемика, все пак представлява емансипиране от повсеместната визия, диктувана от режима. Дори това мнение да не идва от идеята за критика към статуквото, мутробарокът успява да се наложи като ответна реакция на един дълго отлаган катарзис. Или какво казват а, а, архитектите по темата... Те не се гордеят от моторбарока като архитекти, много харесват повече от минимализма, защото все пак е продукт на хората. Нали, Тоест не е някакво такова наложено, тук по учебника сме видяли Баухаус и дай сега ще си правим някакъв мега суров минимализъм, поне да се вика и кичозно, па и от сърце. Наша си действителност. М да, една такава орнаменталистика, която е, е, е... Какво е тя? Като едно епохално историческо миксиране. Е, е, ярки цветове, макар и не типич, а, макар и типични за по-скоро необразованата класа, в този случай са и продукт на балканския фолк, а не е просто имитация на някаква западна естетика, както в момента, да кажем, като, влез, като влезеш в... Щеш, ако си говорим само за мода, всичко е бежево, всичко е супер обрано, нали, по-добре да има малко кич, отколкото всички да сме като а, по... Матрицата, по кълъп. По кълъп. Да, а, това е добрата, да кажем, ако трябва да сме адвокати на мутробарока, а, това си е мутробарока е като атака на утвърдения ред и елитаризма. А ето и малко по-инако включване, защо не бива да съдени твърде строго или пък да бъдем съдени твърде строго от еврократите, уния, дето се събират в Бруксел. Брюксел. не знам, че ги познаваш. А, не знам. Аз ще се надявам да се запознаем. С Крусула да си пиеме кафенцето. Да, защитниците на мафия барок, като популистичен стил, намекват за проблематичната същност на участието ни в Евросъюза, като тези, които ние сме вечно маргинализираните, общо взето отскоро Нали, такива борещи се за зъби и ногти за Шенген, но непрекъснато някой ни тупа така през ръцете и ни пляска и ни казва, че нещо не сме направили както трябва. Но има надежда. Но има надежда. И макар нито мафията, нито корупцията да, да, да са типични само за България, начинът по който се говори за тях и за нас през в Брюксел е както стигматизиращ, така и лицемерен. Така. Така. Okay. <сък> Корупцията е движеща сила в целия свят и трябва да бъде контролирана. Не може тук така да я ограничиш или забраниш. България просто е по-примитивна, но и съответно по-прозрачна. Иначе казано, размерът на наглостта поне прави злото съвсем разпознаваемо и разобличимо. Еми така, не е честно да се мерим с един аршин а, с еврократите и, и зрелите демократически държави и демокрации. Все пак, 45 години сме били абсолютно изключени от диалога за дизайна и а, less, т.е. more is more, а, повечето е по-добре, се превръща в лайт мотив на строителните предприемачи в последствие. Надеждата за каквато и да е естетическа умереност, абсолютно загива и а здравей ориент, и вечната алатурка, която ни преследва и до днес. Нека, обаче, си припомним, и мащабността на архитектурното планиране преди промените. Например, хиляда, хиляда. 120 000, 120 000 тона... квадратни метра а. бетон, мрамор, стомана, mm -hmm. also known as NDK. В проекта са замесени стотици архитекти, майстори, работници. Also known as е uh, един от най-добрите подписи uh, на Людмила Живкова, оставена ли до днес като, като нейно наследство? Следство, да. Да, макар и строителството тогава да е било иммунизирано срещу публично мнение и критика, поне са се опитвали да правят сгради, в които животът на общността ще бъде обогатен, и зданията ще са теоретично отворени за всички. Ако искате малко повече инфо, какво е било то строителство и култура по Живково време, върнете се в, на първите ни четири епизода в Spotify, на първи сезон, а, в който разказваме разпочително за историята на Людмила Живкова. Та, истината е, че масштабът на публичните проекти тогава позволява, позволява абсолютен бум и на, на набиране и образование на архитекти и проектанти. Които правят след това цели такива сателитни и индустриални градове, като Димитров град, огромен брой жилищни сгради и монументи. Един вид тази школа в крайна сметка им дава възможност наистина да се изявят и да научат много неща в този процес. Напоследък със съвсем много си говорим по тия неща, един вид то ме светна за нещо, което е коректно, което сега бихме нарекли. И че се развива добре, е. Ако погледнете една а, економика, да кажем, на най-голямата економическа сила, Штатите, много е важно да а, броят на, на обществените поръчки. Ако имате голям брой обществени поръчки, значи има пари в хазната, значи има какво да се облагородява, има и пари за облагородяване. Сега, друга тема е кой ги взима тия поръчки, но а, да, то е ясно, че по орташкия параграф ние пак не сме измислили топлата вода. Под масата. Mm. <си> Мафията го купира цялата тая грандиозност и уреденост и започва да си прави каквото си иска. Като онзи култов в случай през 90-те години, а, когато след едно участие Тони Дачева е заключена а, в заведението Райски кът в Перник. И трима съмнителни типажи решават, че така ще си допиват. Еми, ним им се е на хората сега, какво? Ми, Иска било, да ай, си продължат да си продължа партито. Горката жена. Да. Между другото, е споменавала, че стреса, който е изпитала тогава, ако не се е лъжа, мисля, че е отключва диабет. Верно ли? Да, Уау. не го знаех това. Възможно е. А, това е просто още един от примерите, които крещят, че. А, то, имаме като пари, върую, да, имаме си пари, ще правим какво си, си, си прави с каквото си искаме, докато знаем, който е излизал навън на Запад, как се случват нещата, хората по никакъв начин не прокламират с парите си и точно тая криво разбрана философия обърква и развитието ни. Стана така, че да си тарикате най-голямото прокопстване на този свят и само бълъците се трудят честно и забогатяват честно, като ние тук сме най-големите бълъци да презаписваме този подкаст за 15 път. Това какво е East Side, West Side? за трети, за трети. Та Да. Така, така. Което ми напомня, че докато скролих в Меме страницата си в Instagram, има едно типично Меме по случая. И то е как българина си мисли, че изглеждат богатите хора на запад, съответно, нали кристали, шанели, часовници, версачета. Изобилия, изобилия. изобилия Токи изобили. Кина, Гучи. Да, бъде, така големи да. надписи. И как всъщност изглеждат. Mm -hmm. Ени спретнати, чисти, семпли, изчистени хора, носещи дрехи с хубави материи. Е, е, с една дебела пачка в, в джоба, джоба, обаче това са подробности. Това вече всъщност кеш никой не носи, ама да, има пара в... А, не просто в, налята в колата. Парата и... е на бекграунд, а не да, е истипосана не на... в очите на хората. Точно така. Същото се случва и с мутро барока. По същество идеята е да се емансипираме, да правим нещо демократично, което звучи чудесно. Но няма как да се случи, ако истинският критерий за това, що е то хубаво, е, а, и въобще какво са истински хубави пропорции, обеми, а, в един момент заместено от а, идеята, че обеми, пропорции, естетика е по-добре да се бутне настрани в името на грандиозност и грандоманщина. Ако трябва да сме честни, по бай време. Имало е такъв тейк на барока, а, така наречените сгради сталиниски барок. Това са а, такъв стил на наследници на империалистичната архитектура на къстния сталинизъм, и въпреки че само бившият щаб на комунистическата партия, а.к. Ларгото, там където ние направихме а, откриването на втори сезон, Лайф беше феноменално. Всъщност, хареса ми този империалистичен стил определено, хареса пасва ти... ни така да се каже. Добре. Освен това ти хареса и адреналина. Това със сигурност. А, и другата такава подобна соц-барокска соц барокска сграда е а, унищоженият мавзолей на Георги Димитров. А, те могат да влязат в същата тази картегория. Категория. Терминът съществува в България рана. на... А ама надали. дали. терминът съществува в България от края на 30-те до началото на 50-те, като описание на наложения неокласически стил на Съветския съюз. Архитектите, тренирани в предишния режим, представят неокласицизма в един малко по-обран начин, ускъдни от към детайл, но с огромен мащаб, по-подходя за организиране на паради, отколкото дирижиране на а, такъв социален човешки живот. Сталинистки барок, мутро барок, сега следва и барок с Трансатлантически ценности. Барок с, с, с... <сък> Трансатлантически ценности. Фондерлайн барок. Ще го видим. А, използването на думата барок и в двата случая в описанието на, този архите... на тези архитектурни стилове показва неуспешен опит да се свържем с съмнителни политики към промяната в градоустройството и да се обясни не само прекаляването и излишъка, но и начините по които политическите режими се показват. Един млад архитект определя мутро барока като шахматна дъска, изпълнена с богато украсени фигури, покриващи огромна част от полето, чиято единствена цел е да спечелят играта. Ако го попиташ коя игра би отговорил, тази да правиш пари. Между другото, аз бях подарила на баща ми един такъв супер орнаментиран шах, а, бях супер доволна от а, това, че е толкова красив шах и той така и не можа да играе с него, миля. То там всяка, а, всяка пионка приличаше на другата. Не можеш да разбереш кое е пешка, кое е цар, кое е царица. Но, less така, is more. Да, мор, абсолютно. И при шаха, и при правенето на пари. За второто не съм сигурна. Да. <laughs> Чакай, че си загубиха какво. <сък> Което наистина е противоположен начин <сък> да, на мислене това го казахме вече. с западният модел. Това, това го разбрахме вече. А, хората, които правят пари, не държат, не държат да печелят играта с богато украсени фигури. А, имало все пак нещо връзка. да все пак е редно да споменем, че съществува една група архитекти, които биха отдалечили мутробарока от мутренските си корени и биха го прикачили по-скоро към опита за американизация на публичните пространства. Де факто това означава профит растеж с силен ръст на затворени публични пространства и частни автомобили. Един вид вече си имаме частно имане. В гиодията все още съществува спора дали мутробарокът е следствие от невъзможността от ефективен внос на естетика и стил от Запада или е следствие на организираното порицание на социалистическия минимализъм, специфичен така за нашите източни региони. Да. Идеята е, че в който и социум. Да работиш не е лошо да натрупаш богатство, но възможността идва и с известна доза отговорност и това е било счупено някъде тук по нашите ширини. И точно така, оказва се, че а, имаш пари, обаче не си ангажирам по никакъв начин а, към обществото. И а, по този въпрос, специално а, по архитектурния ресор, а, за пети път вече а, спомена името на моето гадже. Той ми е разказвал, че дори по време на Жанбиде новата зима, все пак се е строил, все пак е имало работа някаква, но малко след това, а, нещата са абсолютен, абсолютен погром. За 800, се 800 дни, за, 800, за няма и 800 дни, такова жълтичко нали. Има, нема. Има, нема, да и а, какво се случва, а, в един момент идва царя и. Това да си архитект в България, абсолютно нямаш ли човек в администрацията, забрави някакви твои проекти да прокопсат и въобще да можеш да имаш нещо а, завършено от до, Та, а, това в един момент а, натрупва доста огорчение, а, за съжаление, и нормално да се чудиш как да се спасиш навън. Ние, между другото, трябва да си а, сменим а, мотото на подкаста и вместо бляскави истории от полуостров стъмно минало, да, да го кръстим Гранд Балкан. Имам човек. Да. Това е лайт мотив на почти всеки епизод. Защо ли? Mm. Е В крайна сметка факта, е, че записваме в видео формат вече, също се дължи на това, че камелия има човек. И как както идея. Така. Да. <същ> <същ> нашия човек, да <същ> Нещо зловеще се прекъсва по това време а, На нашите ширини Защото някои хора забогатяват невероятно много И не знаят какво да правят оттам там на с парите си Ужас, какво Липсва... ще правим <същ> с <Стес> тези пари <същ> <същ> За какво са ни всички Липсва естетична рамка, която етична, да също и да, да даде <laughs> посока. Нямаме ярък пример за това, какво е да си богаташ. Така криминалните организации започват да инвестират в недвижими имоти заради високия марш. А корумпираната система ги подбутва и им дава възможности да си перат парите като при други постсоц държави недвижимото имущество отваря възможност и за развитие на бизнес в сивата економика. Огромни имоти, казина и хотели се построяват от организираната престъпност и служат за предприемаческо портфолио на мафията, според които... Според някои архитекти, а, такива предприемачи, Предприемачи. Да, дори не заслужават за тях да се говори като за създатели на нов архитектурен стил, защото това би означавало, че те търсят естетическо осъществяване, а не са ориентирани само в печеленето на туастител. Един вид пука им на тия предприемачи, че сега говорим за тях и че са създали цяло течение в архитектурата. Абе, важното е, че са да си легализирали са си бизнеса и по някакъв начин са. А, излъскали имиджа си в обществото. Ими, да, друго си е да имаш няколко сгради, казина и прочее зад гърба си. Друго си е да казват, че си строителен предприемач, mm -hmm. а не mm -hmm. подземен бос. <laughs> да, в обобщение, обобщение, за някои архитекти мутробарокът е израз на специфична българска култура от началото на 90-те, а за други е генерален проблем, роден от сивата економика. И все пак, зората на демокрацията е било такова време, че макар и да се окажеш а, без риза на гърба, ако си достатъчно дълновиден, ме една идея луд, може да забогатееш много. Тогава общо взето, каквото семе е, хвърлиш, това ще пожа... Нали, пож... Също не това. Ти може да хвърлиш семе на фит uh, къде, да знам, на детелинка и да излезе балоба. Просто такова е било времето. Благодатно време. Много благодатно. Uh, Без касови апарати. Абсолютно. Без да, фактури. Съвсем възможно е, примерно, а uh, това е uh, пример от семейството, да си наемеш, да речем, офис в хотел Марица в Пловдив, да платиш просто един найем, ще едно време, който ти е искал два-три найема напред, да си намериш uh, един архитект, с който да работиш, нищо да не разбираш от предприемачество, да имаш 10 лева в джоба, и да намериш дни хора, които да си плащат на зелено. И така, на първа копка, втора копка, хоп, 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 и направиш 3-4 сгради и се нарече строителен предприемач, дори без да си а, подземен бос. Това е било велико. Смисъл, явате ви да те сега как ще направиш а, 3 сгради, примерно, без да имаш поне 2-300 хиляди капитал. Абсурд. Аз пък ще ти кажа една от моето семейство култова история. Не на мен, на зрителите. На no. тебе и на зрителите, да. И на слушателите в no. Spotify. А, така, а, нашите решават, че работа по дискотеки а, ще бъде преустановена и ще правят Playboy бар във Варна. Вау! Какво е това Playboy Bar? 90-те години а, така свързват се с... А, Хубави момичета, които искат да заработват повече пари, mm -hmm. правят хубаво лъскаво заведение, а, първото такова в България. Wow, това да, виждам. имат няколко танцорки, mm -hmm. и, обаче на следващия ден след откриването. Mm -hmm. <laughs> ами то направо стрелби и те чанчичките What? и така. Да, леле. Значи, а, това с рекета, слава богу... То да беше да рекет. Ти, то Мам. даже а, направо бой. Няма ужас, ужас. Кой си ти тук от някакво балканско граче, отиваш във Варна и откриваш първия стриптиз бар? Абсурд. Някак да стане тая работа. Абе, да, не знам на ти от моето семейство как им се е разминало, ама явно нещо между капките, не знам. Или са платили на правилния човек. Може и това е много важно. И до дне, ден днешен. Но какво се случва обаче а, по, по в сегашно време, ако направим референция, да се върнем на темата, а, че аз мисля, че и все още го има. Дори значи по барокско време го има, и сега го има. А, кой, кой дава финалното вето на, а, на това, как ще изглежда приемно сградата, как ще изглежда стаята на хотела? Ми ако не е жената... Да, ако не е, е жената, ще е любовницата. Значи манити, архитекти, дизайнери, 3D графики и така нататък. Като кажеш любовницата, искам тук лавичко, тук зеленичко, край <съква> това е. Дума вето. Та, а, а, какво да кажем... Чакай е да видим до къде Още кодеса. някакъв пример. Да. А, Май се да. пътува по да. магистрала Хемос. <laughs> да, пътувах аз по автомагистрала <laughs> Хемос. И какво да видя? А, билборд след билборд след билборд на термопомпи. Всичко тук добре. А, много хубави едни такива тела на термопомпи. За спонсорства обръщайте се към Елена Сергова. <laughs> термопомпи на Елена wow. Сергова. Смяте... А, Ще им вземем и на тях парите, няма проблем. Ни ние сме широко. Защо и на тя казваш? Защото <сълт> трябва да мислим дълновидно. Ние и ние до на никой не сме ги взели, <сълт> освен на нашите пеейтери, за които много благодарим. Защото без вас наистина нямаше да го има това. А, не, не е шегаралта работа да се бръкнеш е така джобчето и да отделиш всеки месец едни 10 евро. Наистина много ви благодарим хора. А, та, да, се върнем, да гледам аз на магистралата едни билборди с тея термопомпи и билбордът е разделен на две. Едната, едната част са термопомпите, всичко добре. Другата част е едно детенце на един диван, което гушка котенца колко миличко. Най-вероятно това е детето на собственика на термопомпите. Това ще е добре. По-лошия вариант е, ако това наистина е платено на дизайнер да го измисли. Ами, той, е той е платено на дизайнер, обаче а, на този дизайнер са му дали такова задание, нали? Котенцето с а, детето. Той е милия какво да направи? Ами, <съква> поне беше го, го горе долу балансирало добре. Но а, тая недораслост явно няма да надскочим скоро. И това е историческо объркване. А, и, и вече и феодалното мислене, а, приложено и върху една съзряваща демокрация, като цяло, Тин! абсолютна естетическа абдикация е положението, <сък> да. но специално за мутро барока е важно да се знае, че все пак се получава така, защото до 89-та година публично мнение не съществува. Каквото каже партията, това е. Mm -hmm. Нормално, след като си е гледал само сервизи на китка с майски венец в ЦУМ и най-голямата ти радост е била някой от мъжки пол от семейството да е тираджия. А, тираджия, за да може да има долари, после с тях в корекома да си купиш дънки. Левайс, левистраусен. Да, левис. Левис, както се казва в България. Така, като усетиш вкуса на бананите... Деснис, Дърциас. Така. Аристотел Насис. Ясис Насис. като питаш коса на банана и свободата, не ти се иска да се връщаш назад и това е къса синджира. така се появява света, светих на успеха. Имам човек. Гран Балкан. Имам човек. Да, ясно е, че няма да се случат някакви архитектур, а, архитектурни. Чурни. Ш, чурни шедевери. а тюр Шлисен. Ужас, всякакви тъпоти. Да, лъчът надежда тогава е насочен към светлото бъдеще, защото България трябва да настигне капиталистическите държави и тези липси на регулация, барокът като стил се явява компенсаторен механизъм на проблема. С бъдещето надеждата е била всичко да влезе в нормалния си ход и да станем едни зрели капиталисти. Да, но... И макар Гранд Балкан да не е политически подкаст, все пак се надяваме, че някой ден и това ще стане. И ние ще бъдем бяла държава, както се казва, правова. Имаме законите, ама така да се спазват от време. Да се прилага. Да. Това промени ли се, нашата сигурност, нещата ще е потръгнат нагоре. А, впрочем, пропуснахме да ви кажем един фактор за мутробарока, а, че за съществуването му въобще. Още едно голямо предизвикателство от 90-те е така нареченото реституциониране. А, или а, защо има толкова много баби, а, които хапват тортички в сладкарницата пчела. А, то е съпроводно от а, слабо законодателство, което определя и последващите продажби и застрояването на площ. Новите собственици рядко се съгласяват. А, с за професионална намеса и новопридобитите новопрод... им места, често сменят класификацията на имота, за да могат да го застроят, да го направят, каквото си поискат. А, между другото, това не е само реститу... реституциониране. Ако се замислиш някакви а, нови, а, модерни квартали, като Модерно предградие, например, а, строят се някакви нови квартали, в които няма нито един площад. Значи, нали сещаш как във всеки един град, в кварталите, пощадите са място, на което човек се чувства човек, да се вика в този квартал. Може да отидеш, да пиеш едно кафе, да се видиш с някой. Тук това е абсолютна липса. Ето... Да, не е само от 90-те. Няма място. Да, да а, остава, става така, че а, реституционирането се случва, ние пък нямаме като цяло пари за да си направим едно на хубаво градко планиране и а, още повече държавата няма достатъчно пари, за да може да направи а, противовес на мутрофонщината, за да се обработват такива искове за право на строеж. И какво се случва? Пак схема. Mm -hmm. Много пъти <laughs> правните разлики, като разликата между публична общинска земя и частна общинска земя, са използвани от местни политици, които продават въпросното имане с намалена ставка на семейство и приятели. Архитектите планьори усещат, че са изгубили тотално способността да бъдат слушани, както от правителствените служби, така и от широката общественост. Абдикация, огорчение е положението, но хайде да не свършваме така с тъга и неволя. А, и на една поведра нота да споменем, че освен че си спечелихме цял епизод в подкаста за дизайн на Монокъл, все пак Мутробарокът може да се сравни с Неоли Неолиберализма да, да. А, в някои молове на Дубай или в предградията на Хюстън. Някои още го наричат техноархитектура и шика на Третия свят. А ако искате и вие да сте супер шик и ачик, бляскавите теми от полуостров стъмно минало, натиснете камбанката и се абонирайте за канала ни в YouTube. Ако пък сте така по-ларш, имате си собствени сгради в стил мутробарок, барок, много ви е харесало как а, така ви елевейтнахме, въздигнахме, а, така, почерпете ни една мраморна плоча в Patreon, а, линка е в билто, общо взето ние ще продължаваме да... А, и разказваме да... бляскави истории от полуостров Стърна И да правиме хубав сторителинг. И... На това диванче. На това кожа. диванче, на тези хубави завеси, а, с хубавите ни одежди. Общо, заето, за вас го правиме, мили хора. За вас. До скоро, мили приятели, мутро барокски наследници. Останете с нас. Ще се видим скоро. Елена ново. Сергова и Камелия Ноева. Бай-бай! Чао! 49 минути. Само да ти кажа, когато аз чета, гледай да не се гледаш много. Аз не гледам, мене, не гледам, тебе и ме не гледай. Да, защото ами си гледай към камерата. Ена. А, -а, -а. Не гледай. Сега, момче. Много ми заблупа.